И влезе пандури на и Валя закъснява и влиза в памета. И това пак е ги отвори. Мисля, филм вече всички е за много. Сега после искаме нашите деца да са примерно. Бяха с тези свещичките директори. Нашите деца да са послушни и да не правят такива неща. Напротив, аз искам нашите деца да са диви като нас. А помните ли фрау Паки, като идваше в час, викаше, тук мирише на чушки. А ние си бяхме следяли под чиновете, нали? Мачехме да с линийка, защото нямаше такова. И всички буркани под чиновете и фрау Паки идва и вика, тук мирише на чушки. Точно така. Плова правим клас направихте, клас на по математика, май до всеки клас. И решавате задачи по приклад. Валя става и клас. Моя задача може да се реши. Защото трябва да е дадено още нещо. Дали забравя. Смисъл това с сваляне на шапка, нали, браво? Така, имаше такива. Имаше страхотен Аз давам като пример сега на моите деца, защото нали, в момента всички се оплакват от дисциплината в клас, но на времето тя влизаше и казваше: здравейте, млади хора. Класа жужи, бучини, не знам си какво, тя се хваща, те пешира, почва да си пише на дъската, да си обяснява урока ни. В един момент установяваме Попова, че са минали 5-10 минути от часа, не сме си чули урока и в един момент всички мъртвихме. Тя не се навикаше за урока. Нито е повишавала тон. И винаги се обръщаше към нас като здравейте, млади хора. Това е. Ти като ти си в качество. Аз съм химик-физик, не, аз съм педагог. Химик. Това е много полезно да ти кажа. За кой? Помага при упорки и ще Малко ли е? Ма не съм директно може да спаля. Тая година имаше ден на отходи в физическия факултет в София. Цялата вода, един друг е още много. Един друг е още. Тъй като и аз имам братовчет физик, който си работи в физическия факултет в София, тази година имаше ден на отворените вратори в физическия факултет, нали водят там малко и гледа разни опити, интересни, се разговарям с една опитичка. Тя вика, но той физика е специалист по всичко, вика. Това човек, който е завършил физика, вика, знае всичко за живота. Дялам камъка, където Дайте да съберем тия 15 лева. Да ги дарем на някой. Ние сме повече от 15. Повече сме, защото Двама ни идват. Добре, 20. там нататък напитките си ги плащаме ние. Добре, бе, не бе, да съберем тия 20 лева, дето трябва да ги дарем. Добре. След това се оправим.